Надявам се имате мнение за мене, що за лично съм, след като съм приел едно предложение. Приел съм го от личност в българския футбол, която в рамките на дълги години е създал проекта Литекс. Бил е сериозен към този проект и той изключително. Докарал го е до това положение. Той самия, преди да ме покани за разговори, каза, че се заема с проекта ЦСКА. И на базата на сериозните разговори, които аз съм водил с него, на неговата амбиция, имайки предвид и моите лични амбиции и съответно сантименти към ЦСКА, аз съм приел това предложение. Считам, че мога да бъда полезен като присъствие заедно с моите колеги тук за възраждане на ЦСКА и това е нашата обща цел. Що се отнася за гаранция, аз не мога да говоря от името на собствениците. Нали? Това е разбираемо. Аз мога да кажа за себе си, ако това ви интересува, че вече обясних защо аз съм тук. Искам беше дали има някакъв план за погасяване, за оздравяване, да го кажа. Те могат да отговорят най-точно. Не сме стигнали до този урок. Сигурно, след като те са се наели с тази работа, но на този етап не съм упълномощен. Имам някаква информация, но не съм упълномощен от тяхно име да разговарям по този въпрос. Никола, Емил и... А за автобуса? Прощавайте. За автобуса първоначално ще се ангажира автобус, който да бъде на разположение на първи отбор в рамките на подготовката и ще се пристъпи към купуване на нов автобус. Тоест на друг автобус, хайде, за да не давам също излишни гаранции.